Вие сте жена, слабо създание. Мечка, мечка, мечка! Време е най-после да изоставим предразсъдъка, че само мъжете са длъжни да плащат оскърбления. Щом като е равноправие, нека бъде истинско равноправие, дяволът го вземе на позиция. Искате да се бием? Моля. Тая минута. От мъжа ми остана пистолет. Ей, сега ще го донеса. Не ще се успокоя, докато не пръсна с куршум вашето медно чело. Ей, това чело, което аз толкова ненавиждам. Плашите ли се? Стреляйте! Вие не можете да разберете какво е да се умре под погледа на тези две диви очи. Да се умре от револвер, който държи тази малка кадифена ръчица. Решавайте незабавно, защото ако аз изляза от тук, ние повече никога не ще се видим. Очень страстные, очень жгучие и прекрасные.